Fox. Аз съм Dark Dinosaur и това е епизода на MotoGP. С променен екип сме на пистата в Германия, само че забравих името. Най-вероятно лидерска позиция за Елроси. Не. Изненада. Барос, сигурно. Страхотно. Кампроси. Не, на кон е това. Биаджи с перфектна техника ни надиграва, но на кон показа по-брилянтна. Ето това излизане ни коства сблъсък с лидера на кон, но ето тук вече се отделяме от групата. Направих едно, не знам дали е грешка или добро решение, да смъкна обиколките от 3 на 2 за по-кратки епизоди, за да се свърша с тази поредица, защото мисля да започна на някоя по-такава игра. Значи, NBA 2012, нищо особено. Обаче NBA 2008 вече, понеже повечето играчи, когато съм играл NBA, аз съм играл през 2000, не знам коя. Иначе 2010 мисля, че тогава, преди да излезе 2010, съм играл в 2008, която е много по-добра и много повече разбирам какво става на нея, отколкото на MotoGP, на MotoGP пак аз, на самата NBA 2012, така че може и на нея. Нещо спортно ще е като сезон. Най-вероятно на ХЛ 2009. Защото вече сванах кога крашва и кога не. Така, доста добре играем за сега, понеже доста се конкурират. Когато излезеш и паднеш, доста те конкурират съперниците ти. Тук можеше да има и падане, но не сбъркахме. Паднахме заедно с Абе. Да видим кой ще се изправи първи. Нас ни прегазиха. Да видим тази финална обиколка. Какво ще се случи? За точка ще се борим поне. За да не стопи чак толкова голяма разлика. Мисля, че Роси е един от лидерите. Ето за това мразя да съм в някоя група с някой. Заради самото блъскане и всичко. Да, ще се борим за точката. Поне чека да се пробваме да минем. И дали ще ни се усмихне късмета тук. Подреждаме се кои ще сме. Всичко зависи от тази обиколка. На кон ще минем ли Окава или всичко свърши? Да. За първи път се качваме на второ място на подиума. Доста лошо. Макс Биаджи, но Валентино Роси не можава да стопи никакви точки. Не стопява никакви точки Валентино Роси. Така, сега ще изигра и пистата Бърнол в Чехия. Да знаете, смених и мотора. Не сме вече с стария Honda. Не знам какво беше. Вече сме с Yamaha. Забравих как беше и тя. Но не сме в екипа на Yamaha. Така че Бърнол е една важна писта. Това беше много лошо за този пилот, който беше пред нас. Доста лошо се подреди точно пред мен и загази сгази лука, както казваме. Много лошо го блъснах. Не съм искал, разбира се. Щеше да бъде по-хубаво, ако той не беше паднал, защото можеш да ми е конкуренция. Всеки е конкурент. Всичко може да се случи след като паднахме. След като сменихме мотора, вече едно първо място ще ме успокои за мотора, че е доста добър. Много се плъзга обаче мотора.
Нямам съмнение за Ямаха, че не са много добри, но много добри са. Същото кара и мисля, че Валентино Роси в тази една обиколка, която е доста, може да бъде доста напечена. Трябва да завършим първи, разбира се. Разбира се, може да стопи и кат от преднината ми, но това би станало, ако само едно падане ме лиши от нея. Минава малко напряко. Копирайт Крисполитус. И така. И това е първото ни място. Бърнол печели ми Валентино Роси 2 точки е спечелил от това състезание. Както и да е. Той си, негов си проблем и ще снимаме на следващия мап. И той ще се състои от една обиколка. Наистина мотора не съм много горд, но просто трябваше да се смени мотора. Вече с един мотор щеше да бъде доста неубедително представяне, но наистина това излизане ни коства. 4-то място сме, но вече Валентино Роси в генералното класиране никакви шансове да ни стигне, мисля. Но ако се подреди на първите места, не, аз все пак ще съм на 4-то място. Ще взема все пак някакви точки и ще стопи много малка разлика. Поне според мен. Пак една обиколка ще е. Но тук Карлос Чека на португалската писта се оказва изведнъж лидер. Но изведнъж и аз от 4-та позиция взех 1-та позиция. Надявам се да не се случи и това с мен. Защото не знам кой... влязох в чакъла. Но пак никой не ме атакува, докато бях чакъла. Странно и падане. Дали... Да, губим първото ни място и да видим какво ще се случи в тази последна обиколка. Не трябва да даваме на Роси да е пред нас в това състезание, но още едно влизане в чакъла. На тази писта наистина не се случва нищо хубаво. Нищо хубаво. Доволен съм от все пак мотора. Да видим. Поне едно място ще стопим ли? Или ще завършим на 5-то? И да, на 5-то място завършваме. Поне печелим 11 точки. Изтопява само малка разлика, така че няма никакъв шанс да ни стигне. Така, това ще е последното състезание за този епизод. Следващия епизод ще изигра 3 писти, след което ще оставя цял един епизод за следващата писта, която ще бъде много трудна и ще я пусна на максимум обиколки, за да бъде по-интересно. Така че MotoGP наистина е доста добра игра. Паднахме с Роси. И Робъртс падна. Това е доста лошо за Роси. Да видим той дали може да наваксва. Аз ще се пробвам. Не знам за него. Мотора му не знам изобщо какъв е. Мисля, че неговия е Ямаха, но с Ямаха не се представям по най-добрия начин, но ето го Роси, той е пред нас. Никакви шансове, но задължително трябва да взема подиум. Ако не взема подиум, това ще бъде много лошо. Именно сега съм на 3-та позиция, за която е и подиума, най-малкия подиум. Но дали така ще свърши и Биаджи ще вземе тук победа,